Капица, Домино са ми приятели. Да. Тръгваме тогава. Тук някакви бомбони имам да чаща и тялата да всички ми хвали да дай. Да, да, да. Изялохме. Вика, имаш ли още ми вика? Да. Пак си на Делавер. Да. Сходи ракетата все пак. Ат ли? Да, той има на опашка, не ги редуват. Аха. Ма и момче, и той ли е на опашка? Да. Те са явно по... по-издържливи. Не може са всички всичко да имате. Да пиеш, да се движиш. Ще стана на 17 град. 2001 е човек. Колкото Петко? Колкото мен ли? Да, аз не съм 2001. За съжаление. Точно, че събрах от всичките автографи. Никой не е с нас. Дори тези, които не играете, те взехте. Джил Мюллер и от Андрея Сепи. Браво. Всички са. Да. Петни. Игра, тренировка с Лазар. Играта, прайка тренировка и да, да, там бихи да съм. Сепи на година беше също игра. Мисля, че беше. Според мен си не става тази. А установихме, че този. Българския, българина, да го гледахме. Не дам се на заправа. Той беше играе в Синодеш. А той не би игра всъщност на Австралия. И сина на Петър Котър. Тази вечер ще има 1-0 за някой. Вичи, вържи си връзката на обувките. Велине. Сме тук на тези на България. Чао! И установихме, че сега тук година... 12 лези ми? 12 и 14, а и да отбора. Да, и там вече се подпира.
Продолжение следует...
Верно.